Здравейте, казвам се Кристияна и днес ще ви разкажа и покажа как технологията се отразява на зелената енергия и как тя ще ни помогне за по-добро бъдеще. Хайде да тръгваме! Зелените технологии придобиха известност през последните 2 десетилетия. Понеже природните ресурси на планетата намаляват, необходимостта от иновации и технологии за по-зелено бъдеще е решението за един по-добър живот. Необходимостта от зелените технологии за по-добро качество на водата и на въздуха е очевидна при лицето на чудовището, наречено замърсяване. Технологиите за опазване на околната среда също играят роля в строителната индустрия, правят имота по-екологичен. Това е пример за 2 зелени сгради. Инсталирането на геотермални системи използва почти 50% по-малко електроенергия в сравнение с стандартните системи. В същото време геотермалните помпи намаляват емисиите на въглероден диоксид с цели 70%. Друг пример за съвременна зелена технология са фотоволтаичните системи. Те ни предлагат 100% възобновяема енергия без консумация на горива и не генерират отпадъци. Използват слънчева енергия, като я преобразуват в електричество, с което може да захранвате вашия бизнес или дом. Други примери за чисти технологии включват използването на биоразградими капсули в земеделието и интелигентна тъкан. Също така, пример за иновация са слънчевите керамиди, които са плод на идеята на Илон Мъск. Те не приличат на сегашната налична слънчева технология. Идентични са с типичните покривни керамиди и се предлагат в различни цветове и форми. Генерират електричество, икономични са и имат по-дълъг живот. Зелените технологии са от решаващо значение за нашето бъдеще. Те значително помагат за ограничаване на замърсяването, забавяне на глобалното затопляне и запазване на природните ресурси. Благодаря ви за вниманието!